В Бургаски окръжен съд отново е в ход делото, свързано с велосипедиста Евелин Дуков, който преди 2 години бе премазан от пиян шофьор на кръстовището на входа на Приморско. Съдебният процес започна 1 година по-късно през януари 2019. Близките на загиналият настояват за незабавни промени в наказателния кодекс, по-сурова присъда за пияни и другирани шофьори и лишаване от свобода за не по-малко от 30 години. Затисканите промени са се подписали малко над 2500 души. Близките на загиналият мъж искат съдействие и от бургаските депутати и вече имат подкрепа от патриотите в лицето на Християн Митев. Смятам, разбира се, че това трябва да задължително да бъде внесено в Народното събрание, да се проведе дискусия, да се стигне до най-доброто решение. Твърдо съм за. Предполагам, че тази инициатива ще бъде подкрепена и от колегите ми народни представители от НФСБ. Знаете, че по наша инициатива бяха приети промени в закона за движение по пътищата и те вече дават резултат. Аз благодаря на всеки един, който застане зад нас и ще благодарим на всеки, който го внесе. Надяваме се да го приемат законопроекта, въпреки че осъзнаваме, че наистина 30 години са много като присъда, но това се прави с цел превенция и заради това, защото виждате, че до сега нищо не се случва. Те продължават да пият, продължават да карат, продължават да убиват млади хора. Един човешки живот да спасим, за нас ще бъде победа. По-добре се чувстваме, защото виждаме, че нещата могат да се случат. Имаме надежда, че ще се случат. Следващото заседание е насрочено за 13 март. Предстои да разберем дали исканите промени ще бъдат припознати от народните представители и дали ще бъдат официално внесени като законопроект, за да се предизвика дебат и дискусия по темата за по-адекватни мерки срещу шофьорите в нетрезво състояние, отнели човешки живот.